Знаете ли, че можете да запалите огън след? Или че съществува кръгъл пламък? А къде на света гори най-древният огън? Всичко това ще научите от нашата нова класация 11 изумителни факта за огъня. Здравейте, аз съм Християна. Аз съм Ивайло. Ние сме IDBG. И след видеото за водата, което толкова много ви хареса, решихме да направим едно и за нейния най-голям враг – огъня. Преди да ви покажем 11-те наистина зашеметяващи факти обаче, ви предупреждаваме – огънят е смъртоносна стихия и затова не си играйте с него. Вместо това, просто се абонирайте за IDBG, оставете един лайк и ви напомняме, че нашата най-нова книга «Факти, които не искате да знаете» е долу в описанието. Наистина е полезна. А сега... приятно гледане! Номер 10. Студен огън. Всички знаем как изглежда пламъка на свеща, нали? Подобен е на водна капка. По-широко додолу и се стеснява в горната част. Но знаете ли, че може да бъде кръгъл като топче и студен? Познатата форма на пламъка се дължи на нещо просто – гравитацията. Докато фитилът гори, кислородът се изразходва, въздухът се нагрява и по-топлият въздух се издига нагоре, а по-студеният се спуска надолу, като непрекъснато подхранва пламъка и се получава познатата къпковидна форма. А ако няма гравитация? В космоса няма такова нещо като по-лег и по-тежък въздух. Просто там има безтегловност. До какво води това? Досещате се. Около фитила на свеща се образува кръгъл пламък, който гори равномерно във всички посоки и се храни с кислорода, който се намира около него. Нещо повече. На Земята стандартните температури, при които гори пламъка, са между 600 и 1500 градуса по Целзий. В космоса, без гравитация, огънят е много по-студен. Вместо с 1200 градуса, например, пламъкът гори с едва 250-300 градуса, което за огън направо си е студено. На всичкото отгоре, запалването на огъня при нулева гравитация може да протече без никакъв видим пламък. Тоест, той се запалва и си гори, но няма познатите синьо-жълти светлини. Ясно ви е какво значи това за евентуален пожар на Международната космическа станция, нали? Огън, който избухва невидимо и се разпространява във всички посоки едновременно. Рецепта за катастрофа. Но какво всъщност е огънят? Вещество? Сила? Енергия? Я да видим знаете ли долу в коментарите, преди Ивайло да ви разкаже повече. Номер 9. Огнен триъгълник. Огънят наистина е странно нещо. Още от древни времена той владее въображението на хората, защото има сила, но нито можеш да го пипнеш, нито нищо. Е, можеш да го усетиш. Но какво е огънят? Вещество, сила, вълна, частица? Някои хора го наричат елемент, като водата, въздухът и земята. Но това е напълно погрешно. Огънят не е материал. Той е процес. Всъщност процесът се нарича горене. За да има огън, трябва да са налице три неща – гориво, топлина и кислород. Така нареченият огнен триъгълник. Горивото може да бъде всеки горим материал. Топлината осигурява енергията, необходима за започване и поддържане на процеса на горене, а кислородът подпомага химичните реакции, които протичат по време на горенето. Махнете само един от тези три компонента и горенето спира. Окей, но щом без кислород няма горене, как така звездите, като например Слънцето, горят? Ами, не горят. Лесно е да сбъркаме Слънцето с огромно огнено кълбо. То обаче не е с такава огромна температура заради горене. Вместо това Слънцето свети заради процес наречен ядрен синтез. В ядрото на звездата екстремното налягане и температура предизвикват сливане на водородни атоми в хелий, при което се освобождава огромно количество енергия под формата на светлина и топлина. Но огън, подобен на този на Земята, няма, защото няма кислород. А това значи и нещо друго. Тъй като нашата планета е единствената в Слънчевата система, на която кислородът е в изобилие, тя е и единствената, на която може да гори огън. Да, на Венера, например, е адски горещо, има вулкани и така нататък, но не и огън. Яко, а ще става още по-яко, така че останете до края и подпалете лайк бутона. Номер 8.
експлодиращи дървета. Всяко лято по нашите географски ширини се сблъскваме с един огромен проблем – горските пожари. Те ще стават все повече и все по-чести, а с тях идва и един стряскащ феномен – експлодиращите дървета. Знаете какво става, като добавите пламък към дърво? Дървото пламва и изгаря, но това не винаги е цялата история. Дърветата, особено тези в гъстите гори, съдържат значително количество влага в стволовете и клоните си. Когато горски пожар обхване дърво, топлината от огъня кара водата вътре в дървото да се превърне в пара. С повишаването на температурата, налягането на парата рязко се увеличава, защото водата няма откъде да се изпари. Ако горещината е силна и парата не може да излезе достатъчно бързо през порите на дървото или през съществуващите пукнатини, налягането може да нарасне до степен, при която дървото буквално да се взриви. Това се вижда на видеото, в което дървото се запалва от жиците на далекопровод. Съжалявам за качеството, но видеото е древно. А експлодиращите дървета са причина да проверявате дали даден дънер е сух, преди да го хвърлите в огъня. Но има един вид дървета, които обожават огъня. Евкалиптовите дървета имат дебела, изолираща кора, която предпазва сърцевината на ствола от топлината на пламъците. Това позволява на дървото да оцелее при умерени пожари. Нещо повече. Много видове евкалипт са се приспособили да се размножават по време на пожар. Техните твърди семенни капсули често се отварят заради топлината на огъня, като пускат семена в богатата на хранителни вещества пепел, останала след пожара. Това пепелно легло не само осигурява плодородна почва за покълване, но и намалява конкуренцията от страна на други растения, които може би са били унищожени от пожара. За едни брадва... Номер 7. Цветен огън. Синьо отдолу, жълто отгоре. Това изниква в съзнанието ви, като си представите пламък, нали? Но защо е точно в тези цветове? И може ли огънят да бъде зелен или розов? Може. Причината познатият ни огън да бъде жълто-син е само една и вече ви е позната – кислородът. Колкото повече кислород, толкова по-син пламък. Запаленият огън поема кислород в долната си част и затова там е син. Жълтият цвят пък се дължи на нажежаването на много фини частици сажди, които се образуват в пламъка. Но можем ли да направим огъня малко по-цветен? Да, зависи какво горим. Наличието на различни химикали или съединения в горивото може да повлияе на цвета на огъня. Например, при горене на гориво, съдържащо малко количество мед, се получава зелен пламък. Метала мед, не сладкото нещо от пчелите. Ако запалим литиев хлорид, излиза розов пламък. По същия начин стронциевият хлорид и калиевият хлорид създават съответно червен или лав пламък. Тоест, цветовия спектър на огъня може да варира значително в зависимост от това какво горите. А къде и кога сте виждали този ефект? Аз предполагам, че за последен път в 12 часа на Нова година. Защото именно благодарение на тези химикали и съединения имаме заря или фойерверки в различни цветове. Затова следващия път, като видите заря, ще знаете, че тези зелени, червени и сини цветове са всъщност запалени частици, барий, стронций и мед. Но колкото и да са красиви, замърсяват ужасно въздуха и докарват инфаркт на домашните ви любимци. Така че нямаме нужда от тях. Номер 6. Най-старият огън. Разказвали сме ви за най-старата вода, а сега идва ред и на най-древният огън на света. В суровия пейзаж на австралийския Нов Южен Уелс се намира необикновено явление, което от векове интригува учени и туристи. Известно като горящата планина, планината Уинген или Винген, това природно чудо държи рекорда за най-дълго горящ огън на Земята. Огънят под горящата планина не е резултат от вулканична дейност, както се смятало първоначално, а е пожар във въглищни пластове. Този вид огньове възникват, когато пласт въглища под земята се запали. Явление, което може да се случи по естествен път или в резултат на човешка дейност. В случая с горящата планина се смята, че пожарът е възникнал по естествен път, вероятно от удар на мълния или от пожар в храстите, или пък е бил запален от аборигените. Но преди колко време? Преди повече от 6000 години. 15 века преди построяването на Великата пирамида в Гиза.
а пейзажът в планината Винген е забележителен. Въпреки че огънят е на 30 метра под земята, топлината се е справила с повечето растения. Тоест, ако отидете до огнената планина, ще заварите почти пустинен червеникав пейзаж с дупки в земята, от които се издига древен дим. А ето и една страхотна легенда. Аборигените нарекли планината Уинген или Винген, което означава огън. Тяхното обяснение за произхода на феномена е, че преди хиляди години човек от племето запалил огън на склона на планината, когато бил отнесен дълбоко в земята от злото или злият. Понеже не успял да избяга, аборигенът използвал пръчката си, за да запали планината, така че димът да предупреди другите да се пазят. Страхотна легенда, нали? А сега, тъй като вече преполовихме видеото, следват най-интересните факти за огъня. Но първо се абонирайте, ако смятате, че видеята ни са интересни и полезни, а ако вече сте го направили, просто оставете един лайк. Номер 5. Най-големият огън. Най-старият огън обич е впечатляващ, да, но не може да се мери с най-големия огън на Земята. Мащабите му са ужасяващи и той не се е случил преди хиляди години, ами относително наскоро. През 2003-та беше едно от най-горещите лета. Това може да е супер за отпускарите по морето, но е направо фатално за голяма част от горите на планетата. И наистина се оказа фатално за Русия. През въпросното лято, руската тайга беше погълната от пламъци. Това не е необичайно. Всяка година там има по няколко стотин до няколко хиляди малки и средни пожари. Необичайното обаче беше мащабът. Заради силния вятър и недостатъчно противопожарни ресурси, пламъците бързо се разпространиха и обхванаха ужасяващите 22 милиона хектара гори. Ако хектарите не ви говорят нищо, това се равнява на повече от 200 000 квадратни километра. Тоест, представете си, две Българии, целите обгърнати огън. Пламъците се разпространиха в Сибир и руския далечен изток, Северен Китай и Северна Монголия, като димът достигна чак до Киото, Япония, на хиляди километри от пожара. А до какво доведе това? Освен до смъртта на неизборим брой животни и растения, пожарите имаха и опустошителен ефект върху самата планета. Горите абсорбират въглеродния диоксид от въздуха и отделят кислород. Съответно, когато една гора изгори, тя освобождава погълнатия въглероден диоксид обратно в атмосферата, което още повече повишава температурите. А на всичкото отгоре гората вече я няма и няма какво да отделя кислород или да абсорбира обратно въглеродния диоксид. И попадаме в един омагьосан кръг. Да, огънят наистина е смъртоносна сила, но и адски интересна, нали? Ето още любопитни факти. Номер 4. Огнени животни. Едно от нещата, по които се отличаваме от животните, категорично е способността ни да използваме огъня. Нито един друг животински вид не може да използва огън за собствени цели. Това всъщност е абсолютно невярно. Тази могъща птица на екраните ви е черната каня. Тя е разпространена на доста места по света, но в Австралия канята прави нещо уникално. Когато някъде избухне горски пожар, властите разчистват ивици гора или трева, за да не позволяват на огъня да се разпространи. Черната каня обаче доста им пречи. Тази птица има навика да грабва горящи клони или туфи с трева и да ги пуска в незапалени части на гората, за да избухне нов пожар. Защо ли? Защото по този начин кара гризачите, които живеят в гората, да побягнат и да излязат на открито, където се превръщат в лесна плячка за хищната птица. Да, това животно, също като човека, е еволюирало до там, че безстрашно да използва огъня. Е, не е огнедишъш дракон, но все пак. И като казах дракон, знаете ли кое животно е най-близо до бълване на огън? Не е комодския варан или игуаната, а е един бръмбър. Най-близкият еквивалент до огнедишащ дракон вероятно е бръмбърът бомбардировач. Тези насекоми съхраняват две вещества – хидрохинон и водороден пероксид в отделни камери в коремчетата си. Когато се почувства застрашен, бръмбърът може да изстреля тези химикали в реакционна камера, където те се смесват и претърпяват бурна екзотермична реакция, изхвърляйки кипяща струя от остър газ и пара.
Казано по-просто, бомбардировача изстрелва експлодиращи и адски горещи залпове от газ и течност, които могат хубавичко да те изгорят. Номер 3. Подпалвачът. Ако ви попитам, кои са основните причини за пожар в нечий дом, какво ще ми отговорите? Пишете долу в коментарите. Може би късо съединение, може би забравен тиган на котлона, изпусната цигара, дете намерило запалка или кибрит, а може и да е слънцето. Изумително е, но слънчевите лъчи предизвикват доста пожари всяка година. Но как е възможно това? Лесно. Огледала, кристални чаши, дори метални дръжки на врати. Всичко това са ежедневни предмети, които лесно могат да се превърнат в лупи. През 2015, например, се случи така наречения инцидент с нутелата. Слънчеви лъчи проникнали през празен стъклен буркан с нутела и предизвикали огромен пожар в къща, при който загинало кучето на лондонско семейство. Пожарът започнал, когато слабата зимна слънчева светлина се пречупила през буркана, който се използвал за събиране на треболии. Всички имаме подобни буркани, нали? Бурканът бил на перваза в детската стая. Предполага се, че лъчите са били уловени и пречупени от стъклото и са попаднали върху шторите, като по този начин са ги възпламенили. За щастие, по това време семейството не било в къщата, но техният Джак Ръсел на име Чили попаднал в капан в апартамента и не успял да оцелее. Спалнята на първия етаж била напълно унищожена, а покривът рухнал от пламъците. И както ви казах, тази опасност не дебне само от буркани, а от какво ли не. От забравени на маста очила до лъжици и дори дръжките на вратите. Съветът на експертите е: не подценявайте слънцето като потенциален подпалвач. Прибирайте стъклените и металните предмети там, където слънчевите лъчи няма опасност да се пречупят през тях. Или просто дърпайте старателно пердетата и пускайте шторите. А сега, един огнен хак. Номер 2. Огън от лед. Ако има точна противоположност на огъня, то това е ледът. Едното е горещо, а другото, освен че е студено, е направено от враг номер 1 на огъня – водата. Но ето как ледът може да ви сгрее с животоспасяващи пламъци. Представете си, че сте се изгубили в планината без подходяща екипировка и то по време на люта зима. Едно от най-важните неща, които трябва да направите докато чакате спасителите, е да се стоплите. Ясно е как – с огън. Но нямате нито запалка, нито кибрит. Доста безразсъдно от ваша страна. За щастие обаче, наблизо има замръзнало езерце. Колкото и невероятно да изглежда, ледът може да се окаже ключът към спасението или поне към сгряването. С помощта на нож или на друг остър предмет, трябва да издълбаете горе-долу кръгло парче лед. След това този диск се полира допълнително, като се използва топлината на собствените ви ръце. Ще ви изтръпнат пръстите със сигурност и няма да е никак приятен процес, но в крайна сметка ще можете да направите ледена леща, подобна на лупа. В случай, че успеете, ледената леща може да се използва за фокусиране на слънчевите лъчи в тесен сноп, с който да нагреете суха трева или листа. След известно време, струйка дим ще започне да се издига от подпалките и вуала, запалихте огън с лед. Така хем ще можете да се стоплите, хем ще изпратите сигнал до спасителния екип за местоположението си. Този метод обаче отнема много време и умения. Но ако сте попаднали в безизходица през зимата, този хак използва един от най-често срещаните ресурси. Все пак лед има почти навсякъде. И за финал сме ви запазили малко конспирации. Номер 1. Самозапалване. Няма как да не сте чували за спонтанното самозапалване. Има доста филми и книги, които говорят за този феномен. Но, възможно ли е наистина то? Отговорът е да. Учените отдавна са наясно, че има ситуации, при които дадени материали могат да се възпламенят от само себе си. Сламата или сеното, например, са склонни към самозапалване. Но как? Чрез бактерии и плесени. Те живеят вътре в сеното и се хранят с него, отделяйки вещество на име етанол. При 14 градуса по Целзий, етанолът започва да се изпарява, като лесно запалимия газ се натрупва между сламките. А как пламва? Просто си представете, малка мишка, която пробягва през сеното. Козината й се отърква в сламките и предизвиква какво? Статично електричество. Прескача една единствена искра и всичко прави
Плевнята се превръща в барбекю. Други материали, склонни към самозапалване, са лигнитните въглища, памука и така нататък. Окей. А хората? Съществува ли нещо такова като спонтанно човешко самозапалване? Според някой да, според други не. Почти всички предполагаеми случаи на спонтанно човешко самозапалване са свързани с хора с ниска подвижност поради напреднала възраст или затлъстяване. Смята се, че запалването по-скоро не е спонтанно, а вероятно има някакъв външен източник на топлина. Има една хипотеза, която се нарича ефект на фитила. Малко е гадничка. Според нея, жертвата умира от, да кажем, сърдечен удар. Някакъв малък външен източник на пламък, като например горяща цигара, увъглява дрехите на покойника на определено място, разцепвайки кожата и освобождавайки подкожна мазнина, която на свой ред се абсорбира в изгорелите дрехи, действайки като фитил. И накрая тялото пламва. Е, има и други по-спорни теории. Писателят Лари И. Арнолд в книгата си Ablaze предлага нова псевдонаучна субатомна частица, която нарича пиротрон и за която той твърди, че запалва жертвата отвътре. Вау, ако съществува, звучи доста стряскащо. В книгата си Огън от небето пък, британският писател Майкъл Харисън предполага, че спонтанното човешко самозапалване се предизвиква от полтергайст. Но това са само спекулации. Истината е, че човешкото тяло е малко трудно да се самозапали. Все пак ние сме доста влажни, 70-75% вода. Но, за финал, ето някои мистериозни случаи на предполагаемо спонтанно човешко самозапалване. Яко е да знаеш, необяснимо. На 28 март 1970-та Маргарет Хоган, 89 годишна вдовица от Дъблин, Ирландия, е намерена изгоряла по средата на своята къща, седнала в креслото си. Пластмасовите цветя на масата в центъра на стаята били разтопени, както и екранът на телевизора, който бил на 4 метра от Маргарет. Иначе, всичко около креслото с изгорялата жена било напълно непокътнато. Също така, краката на жената от коляното надолу нямали видими следи от обгаряне. Съседът на Маргарет, който е посетил предния ден, казал, че в камината горял малък огън от въглища, но не била открита никаква връзка между този огън и пожарът, при който починала госпожа Хоган. Следствието установило смърт от изгаряне, но причината за пожара била записана като неизвестна. Друг случай на спонтанно човешко самозапалване, или поне предполагаемо, се разигра отново в Ирландия, но през 2010-та. 76-годишният Майкъл Фаарти е намерен увъглен в дома си. Лекарят Кириан Маклафлин прави следното изявление по време на разследването на смъртта. Този пожар беше щателно проучен и останах със заключението, че той се вписва в категорията на спонтанното човешко самозапалване, за което няма адекватно обяснение. Или поне той не е намерил такова. Доста странни случаи наистина. И как мислите, съществува ли наистина нещо такова като спонтанно човешко самозапалване или сте скептични? Пишете долу в коментарите. И сега ще завършим с нещо забавно. Един от първите модели за противопожарен кран е създаден през 1801 от изобретателя Фредерик Граф. Никой обаче не знае точно как е изглеждало това изобретение, защото през 1836 патентът за него, заедно с цялото патентно бюро във Вашингтон, изгорели в пожар. Един от първите модели на пожарен кран е изгорял в пожар. Лош късмет. А на тези, които са стигнали до края, бъдете живи и здрави, имайте супер много късмет. И за да знам, че сте гледали до края, пишете долу хаштаг късмет. Ето тук можете да се абонирате. Ето тук може да гледате някое друго образователно или забавно видео. А тук може да си купите от нашия мърч в Sunday Habit. Това е Християна. Това е Вайло. Алекс монтира, ние сме IDBG и не забравяйте. С огъня шега не бива.